Уважаеми дами и господа, в това видео, което ще видите относно носите кръпички и туалетната хартия по малки и големи нужди, означава здравословно състояние и личните нужди относно учебника по естествен кръговрат в стомаха, аз така го наричам икономически кръговрат в стомах, когато се изхвърлят в течна форма и в твърда форма непотребните неща от организма на един човек, дори при животните. Нещо, което в моето образователно съслой в икономиката и в икономиката и в икономическо-политическото информационно-технологично образование, дори от частично от ветеринарната медицина, но не и хуманна медицина, казвам със средно образование ветеринарна медицина, но не специално. Това, което ще коментираме следното, бизнеса, който в момента го правя и вече съм го направил всъщност, относно икономиката и темите, това е, аз използвам едни термини, които са дори в производство също може да се промени заглавата, които са на всяко ниво в производство, защото аз не съм в този сектор да произвеждам нещо, аз съм в друг сектор. Отговорът е следния въпрос. Носни кърпички. Носни кърпички. Така. Знаете за носа, знаете за знака за личните нужди за мъж и жена по различен начин. Възпитание, етика и право относно образованието. И това, което ще коментирам по принцип, е следното. И най-вече да не обръщам внимание на измислени хора, които знаят по какъв начин да се предават важности и са накацали като болхи. Хора, които пък казал съм за нещо, което е отрицателно като болхи, относно като какавили, които досаждат по доста гнусен начин да влязат в записа. Това е доста гнусно там, където живееш по принцип. Това нещо да се случи, да се предаваш важности. Защо ли? Защото ще ви дам и отговорите малко по-късно спрямо новия бизнес, който вече съм го направил. Това са ни елементарни хора, които нямат елементарен бизнес, беден речник на досаждане и алчност относно, че никой не ги иска по принцип. Никой не ги иска по принцип. Това са така тормозещи хора, които се предават важност, просто отпадък на обществото и занимават с тяхните психически състояния, като паднат психологически, не знаят какво е баланс в бизнеса в територията на България, извън територията на България, си личи, че са стигнали до едно квартално мозъчно, не мозъчно, съсловие на неразвита бизнес, политическо, възпитателно, не бизнес, къде също служителско, възпитание да се обясняват, като са аутсайдери в ситуацията и не ги коментирам по никакъв начин, на държавно, недържавно ниво, бивше. По този начин международно не ги коментирам, защото пък всъщност го казвам наобратно, пък те знаят, пък те печелят от това нещо, което съм казал. Следващата тема, която ще гледате, или топикса, или по-точно новините, от моя гледна точка, не коментар. Служен Алекс. Имам един разговор с Алекс, която в момента ми дава напъсно успокоение. Темата ще ви кажа успокоение спрямо ни разговор. Които са частни по принцип. Аз през това време ще се правя и през цялото време ще правя една цигара, която така се е случило. В България сме гледали доста платени тролове, наречени хора за 20, 30, 50 лева, да могат да се отгледат семейства, да правят проблем по изкуствен начин, които наглетяват напрежение, когато
други хора им заместят място. Казвам го по този начин, защото в България са много такива, които се препознават в ситуацията, пък аз отричам да има такива хора. И когато на човек му развалят съсловието психологически, по принципи с измислени причини, надразен се с различни записи, после да изнудват, примерно, кой кого записал, кой какво казал, да се напасват записите спрямо противозаконно да те записват и да се предават важности, то това са слухове между другото и после да се правят кой е луд, кой не е луд и кой трябва да се лекува, кой не трябва да се лекува, защото пък някой имал финансови възможности спрямо радиото с някакъв джип и автомобил, автомобил и джип спрямо международно. Това е нормално, но не, относно баланса за претенцията, това е евтин начин за израстването в медиите и радията по принцип на територията на Европейския съюз, дори в България, както в извън европейското икономическо пространство и икономическото пространство, но да коментирам и темата музикално и филмова индустрия спрямо нещо, което е от последните 2-3-4 години, 5 години по-точно назад.